Съхранената журналистика се превръща в пропаганда. Абонирайте се за свободата в YouTube канала на Видимо и Невидимо. Как осъзнатото мислене да стане етична основа на правилно поведение? Защо част от българската армия и службите за сигурност са пробити от Русия? Место лъжи за миналото, памет за бъдещето. Рецептите на истината. Абонирайте се за канала на Видимо и Невидимо в YouTube. Здравейте, драги зрители! Започва предаването Видимо и Невидимо с рубриката Изопачената история. Аз съм Кънчо Кожухаров. За да участвате в нашата анкета, сканирайте QR-кода, който виждате на екрана. След два дни ще се проведат поредните избори, които ще бъдат, ако не доминирани, то поне силно повлияни от хибридните действия на Русия срещу България. Създаване и клониране на антибългарски проруски партии, убийства, взривяване на военни заводи, наемане и лансиране на продажни политици и журналисти. Това са само част от методите, които Руската империя, Съветския съюз и Руската федерация са използвали и продължават да използват срещу нас. Днес за тях ще говорим с съпредседателя на Атлантическия съвет на България и политическия анализатор, доцент Момчил Дойчев. Добре дошъл в нашето студио, господин Дойчев. Добре заварил. Защо от времето на Захари Стоянов до сега руската издайническа партия, предайническа партия, не е слизал от арената на българската политика? Много хубав въпрос. Лошото е, че те станаха вече няколко такива издайнически партии, които се сменят във времето, обновяват се, разширяват се, добавят нови и нови приеми, похвати за водене на своята антибългарска кампания и в услуга на руския имперски интерес. Това, което историята ни показва с времето, е, че всъщност нищо не се е изменило, независимо дали начело на тази империя стои цар, генерален секретар или президент. В края на краищата очевидно е, че този, да го кажем, цивилизационен и геополитически код на тази наследница на монголската империя, на Златната орда, има това свойство винаги да осъществява агресия към всички свои по-близки или по-далечни съседи. И това някак си като че ли не може да се преустанови в историята. Що се отнася до България, лошото е това, че в българските исторически учебници така и не бе преодоляно за тези 35 години насложеното не само през комунистическите десетилетия, но и още след така нареченото освобождение, както го нарича Димитър Благоев, руско политическо суеверие, което води до погром, национален погром и национална катастрофа. Той го е предвидел, но неговите наследници сега едва ли ще си позволят да го цитират, макар между, имам предвид БСП преди всичко, техният предишен лидер Първанов беше писал за дисертация даже за Благоев, но нито дума за чувствата на Благоев към така наречената освободителка. Всъщност цялата ни, всички ни наши национални герои, като почнеш от Раковски, Левски, Ботев, Каравелов, Стамболов, Захари Стоянов и така нататък, включително социалисти Благоев, Коларов, Димитров дори в ранният период, Кръстю Раковски да не говорим. Всички те и отляво и отдясно показват пагубната издайническа роля на тези българи, поставили се в услуга на руския империализъм и са имали крайно, меко казано, недоброжелателно отношение към мераците на руската империя да командва България, да определя кой ще е министър, кой президент, кой ще влезе в Народното събрание, кой ще се появява в медиите и така нататък и така нататък. За съжаление, последните 35 години продължава тази лоша традиция, която вече, особено след съветската окупация, тази година се навършва точно 80 години от съветската окупация след 3 месеца, и тя в повечето области не е престанала.
И тя не е престанала, за съжаление, в повечето области. Кое е най-важното, което видяхте в годишния доклад за националната сигурност на ДАНС, кой скоро излезе? Да, той излезе наскоро. Това, което малко по-широко ще кажа, се забелязва особено последните години, то се отнася дори не само за България, то се отнася и за Европа. Осъзнава се най-сетне, в Европа много повече от България, че Русия води срещу нас една невидима, но хибридна война, която не се обявява, но се води много активно сред средствата на пропагандата. Вие споменахте с терористични актове, включително. В България имаше около поне 10 такива терористични акта против български уражейни предприятия и заводи, които се оказа след разследване в Чехия и на други места, че са извършени от руски агенти. Оказа се, че отравянето на Гебрев е свързано също с руски агенти. И трябваше да се случи отравянето на Скрипал, да се види, че отровителите са едни и същи офицери от ГРУ. Така че тази дълга история, която постепенно се осъзнава какво представлява Русия и нейната зловредна роля за Европа и за европейското бъдеще на България, постепенно това намира отражение и в много бавно, разбира се, но и в тези доклади, които все пак професионалисти в службите за сигурност така докладват. Струва ми се, че сега има малко по-широка конкретика в сравнение с предишни доклади. Струва ми се, че като че ли се така престрашават да кажат конкретика относно руско хибридно въздействие, влияние. Не смеят да говорят за война, не смеят да говорят в такъв аспект, но агресията на Русия е очевидна и няма как повече да се прикрива. Проблема е там, че тези доклади, на които, знаете, те са конфиденциални в по-голямата си част. Значи, конфиденциалната част попада в нашите политически лидери, президент, министър-председател, попада в парламента и така нататък, но тази част, която се отнася до Русия, винаги се и нейната роля, и нейната битка срещу европейски избор на България, винаги някакси се прикрива, някакси се замазва и фактически на обществото се представя някаква розова картина, че всичко е наред, че всичко ще се оправи. Очевидно е, че трябва да има дълбоки структурни промени в структурите на службите за сигурност. Аз бих казал, че те трябва да се преосноват дори. Но това се отнася до редица други институции, които не работят в България. Говоря за институции в правоохранителната и правосъдната система, например. Виждаме, че тук нещата са стигнали до това. Аз ги наричам все още социалистически учреждения, които намират работа за хора, които получават привилегии по наследство, защото са били в бившите служби, техните родители, дори бащи или дядовци дори. И това, за съжаление, се мултиплицира в един траен негативен ефект върху състоянието на българската национална сигурност, отбраната ни също така. Виждате колко дълго се бави обновяването на армията, как се стопира всеки един опит за реформи в правосъдната система и правоохранителната система, как агенти за влияние са на най-високо място в българския политически живот. И тези партии, ето виждаме три антиевропейски партии в предишния парламент, които явно бяха на антиевроатлантически позиции. Да не говорим за ролята на президента на републиката, който стриктно изпълнява тезисите на руската хибридна пропаганда против България и ги повтаря едно към едно. Това какво означава? Това означава, че нашата система за сигурност и нашите системи за самосъхранение, ако щете, са толкова дълбоко пробити, че ние трябва сериозно да се замислим за огромната промяна, която трябва да се направи и да изработим стратегията и тактиката за постигане на тази промяна. За съжаление, аз не виждам яснота по този много съществен въпрос. Как да стане така?
при положение, че медиите са под контрола на същата тази посткомунистическа и проруска олигархия, основната част от медиите говори. И фактически, дори когато в централни информационни медии, национални, ни канят, примерно, хора, които са проевропейски, проатлантически настроени, виждат, че винаги ни слагат някакъв договорител от другата гледна точка, който всъщност... Поне един, който бърбори непрекъснато, за да заглуши. За да заглуши. Да не говорим, че имаха цяла национална медия, в която един сегашен кандидат са евродепутат от най-антибългарската партия, която урезили най-святото от нашето национално-освободително движение като име. Няма да я споменавам, то е ясно коя. Същия отива да евродепутат, при положение, че във всичките му предавания по националното радио се оплюваше Европа и се критикуваше, не, а направо се разстрелваше българския евроатлантически избор като нещо неправилно и че нещо трябвало винаги да сме с Русия, защото тя не била освободила. Ей, с такива лъжи и глупости ни занимават, и то не един и двама говорите, за съжаление. И нямаше отпор до сега, но виждаме, че лека по лека, бавно и по лека, като че ли има осъзнаване, и то се отразява и в тези доклади на службите. Да, една от възможните промени, която би изиграла според мен голяма роля, е на законодателно равнище. Ако се приеме закон, който да изисква хората от службите, висши политици, висши армейски генерали и така нататък, да бъдат подлагани на полиграф. Да. За да се види кой има двойна лоялност и към кого е лоялен. Дали е към България или е към Русия. Аз чувах от доста мои познати военни, че те са се клели на времето, да, да, и в България, и в Русия, и те си изпълняват клетвата. Според мен е случай с този господин, който толкова агитираше за грипените, е точно същия. Да. Той е верен на Русия. На руската клетва. Всеки, който е завършил в руско висше учебно заведение и е стоял повече от 3 месеца в Русия или бившия Съветски съюз, след завършване подписва една специална декларация, че знанията, които е придобил, няма да ги употреби против Русия. По този начин се връзват ръцете. Разбира се, някои директно са отстранявани. Не, директно са ги вербували. Агентурно. Да не кажа такава тежка дума, но директно са ги вербували, и този доклад сега, който излезе и във Фактор го публикуваха, става дума за офицери от генерали, офицери от отбраната, от сигурността, които са създали тук, това изследване на украинците и на, не само на украинците, с помощта на партньорски служби, се вижда цяла мрежа от генерали, офицери от българската армия, от запаса по-специално, които са агенти на практика и са създали редица организации, които работят в интерес на Русия и против България. Тази мрежа е част от една по-широка антиевропейска мрежа, в която съществува във всяка една европейска страна, но при нас нещата са много по-сериозни, защото тук имаме много повече хора, много повече организации, които са ангажирани, и много повече агенти на влияние и обикновени шпиони, които имат лоялност към Русия и работят за нейните интереси против България. И всичко това би следвало да намери отговор, като да, действително, всеки, който заема публична длъжност, бих казал, не само в службите за сигурност, би трябвало да бъде тестван за лоялност, защото поне една парламентарна група от предишния парламент, тя цялата ми се струва, че е свързана с руските служби и получава финансиране. Оттам да не говори за журналисти и така нататък, които получават много повече от така нареченото 4К. Нали? Да. Според мен някои получават много повече, за да работят за интересите на путинската
военно-тоталитарна диктатура и за това България отново да бъде вкарана в концентрационния лагер на руската олигомафия, както аз се наричам. Тоест, говорейки за неутралитет и мир, те всъщност работят за това България да се върне диктатурата, мизерията и войната. Защото какво означава да подкрепеш Путин? Това означава да подкрепиш един сатрап, който докато е президент, а това означава докато е жив, той ще води война и ще има война. Мир просто няма да има, докато Путин е жив. Това трябва да е напълно ясно на всеки що годе грамотен политически човек. Така че тези борци за мир в кавички би следвало малко да се образоват, да видят историята на Руската империя, на Съветския съюз и сегашна путинска Русия, която съчетава в себе си всички негативни характеристики на диктатурата от най-отявлен азиатски тип до, да кажем, фашистките и национал-социалистическата диктатура на Хитлер. Бевята и че някои от тях са доста образовани. Аз видях професори, шефове на философски институти, учени, които явно работят против България. Едно-две имена малко ме изненадаха, защото аз лично познавам хората. Но това просто трябва по някакъв начин да се пресече. И аз не знам дали само законодателните мерки ще са достатъчни. Недостатъчно е службите да си вършат работата. Не само да говорим, дайте, оставете службите да си свършили работата. Ние колко години чакаме да се свършат работата? Щом не могат да се свършат работата, те се сменят. Поставят се млади, образовани хора, които ще свършат тая работа. Ама ето, Кой пише оставете службите да си свършат работата? Да. Същите тези журналисти, които са част от службите. На времето, когато издадох кой какъв е в българската корупция, където в книгата се цитираха с имена, документи Първанов, Станишев, четирима от действащите министри на Станишев, ми се обади една много известна водеща, която казва, можете ли да дойдете? Казва, мога. Ама вие май сте много краен. Викам, какво означава краен? Оказва се, че тя някак си иска, ако може аз да ида и да говоря ни такива неща. Да замажеш. Не съм ги писал, за да замажа всичко, да си плюя на книгата и на собствения труд. Защо медиите си затварят очите за хибридната война на Руската федерация срещу България? Да ви е само заради обикновените журналисти, ви е по-скоро заради главните редактори, които на практика почти всички са хора на Русия? Ами, мисля, че тя системата отгоре до долу е запазила този социалистически учрежденски характер, номенклатурен характер, при който всъщност водещите главни редактори, както казахте вие, аз съм съгласен с вас, така да се каже, зависими, най-малкото, да не кажа агенти на влияние или по-лошо, но и самите журналисти, които се назначават, голяма част от тях нямат частта и достоинството да поднасят обективна информация, което създава съответно и много проблеми при информирането на хората, които на всичкото отгоре, чрез тази пропаганда на антиполитически, бих казал, чалгаджийски дух в политиката, свързано с това, че в политиката, дори в парламента, не се обсъждат съществените проблеми, а всъщност се води някаква безумна битка на взаимно окепазяване, омаскаряване, което всъщност е целта на руската хибридна пропаганда, да се покаже колко вредна е демокрацията, колко е хубаво да сме подчинени на Русия, да сме част от руски мир, който, видите ли, бил носил мир, а той насякъде носи разрушение, война и смърт. Ама тези неща, които се правят, докато няма отпор срещу тях от хора като вас, като нас, като редица свестни хора, мнозинството сме, 2/3 от българите поне, до 3/4 сме проевропейски, пронатовски, защото разбират българите, не са толкова глупави, че където бягат техните деца,
там е хубаво, там, там, на там трябва да вървим. И че те няма да избягат, ако ние си уредим така живота, както е на Запад. Така че това нещо непрекъснато трябва, трябва да се подчертава. Без това нещо ние няма как да вървим напред. И фактически честността на медиите, честността на водещите трябва да стои на първо място. И значи, сещаме се тази, за тази руска водеща от тяхния централна телевизионна програма Време, която в първите дни на войната излезе с този лозунг за мир и против войната на, на Русия против Украина. Ето такива смели хора. Жалко е, че са малко. Има и у нас, които биха могли да кажат, че царят е гол и че не може да се продължава така. Но те пък не получават трибуна, точно защото медиите са под контрол. Чрез главния редактор. Чрез главни редактори. Под контрола на, на Русия. Има забранителни списъци за хора, които не трябва да бъдат допускани в националните медии. Примерно, аз съм вътре. Спрях. Аз също съм вътре, защото в едно предаване заедно с Соломон Паси даже бяхме. Казах, че Нелсън Мандела не е най-дългогодишният политически затворник, а това е Илия Минев. И оттам всички ме изгледаха зверски и престанаха да ме канят в БНТ. Ето това е. Разбира се. Една от първите работи на, на комунистите след преврата против Тодор Живков беше да се постарае да окипазат някои важни думи, думи-символи. Например, израза ето, нали искахте демокрация, ето ви демокрацията. Да, да. Когато става въпрос всъщност за проява някаква, която е чисто по социалистическа инерция, нещо върви. Но по социалистическа инерция има в здравеопазването, в образованието, да не говоря в войската какво е. Службите. В службите. Така че борбата хич няма да е лесна. Освен ако не ни натиснат по европейска линия да приемем някакви закони и да ни заставят да ги спазваме, защото ние сме големи шампиони на заобикаване на, на закона. Ами ето за пакта за възстановяване с това дълго име, който така и загубихме маса средства. Всъщност там имаше точно такива части, които трябваше да се направят по законов път да се регламентират, и тъй като нашите предпочетоха да загубят милиони евра, но да не променят законодателството по този начин, че ние да се превърнем в малко по-нормална европейска страна. И тук само това, което започнахте, е много важно, защото тяхната хибридна война е достигнала до там цинично да казват под влиянието на техните руски господари, разбира се, че те ще ни принудят, че направят така прехода, нали, който от 35 години като че не е завършил, че всъщност самите демократи ще искат диктатура. Едва ли не, демократите ще искат диктатура да се върне старото. И това е много, много жалко, че редица хора нямат честта, достоинството да се противопоставят на тази, на тази тенденция, на този опит да се отклоним от европейския път и да ни върнат пак в тази зона, сивата зона на мира, между мира и войната, т.е. да се върне авторитарния режим най-малкото под една или друга форма. И затова трябва да имаме много по-осезателна помощ от нашите евроатлантически партньори. И от Европейския съюз, и от Съединените щати. И трябва, очевидно е, че трябва да започне с много голяма реформа и на самия Европейски съюз, за да може по-голяма степен да се оказва натиск върху местните. Очевидно Магнитски не достига до тук, до съзнанието на хората и за значението на това какво означава за цивилизования свят един човек да е хванат, доказан там за корупция и за връзки с организирана престъпност и така нататък и така нататък. И ние тук да се правим, че нищо не е станало, да не работи прокуратура, да не разследва и да казваме, ние нищо не открихме. Ми като не сте открили, си заминавате. И се назначават хора, които могат да вършат работата, за която са назначени. Но аз имам чувство, че още от началото на прехода, гледайки още подпалването на партийния дом, които го подпалиха го от тази военна организация на БКП, нали, службите го подпалиха.
И Малина Петрова направи един документален филм, който свърши работата на всички служби, на всички прокуратури и доказа кои са подпалвачите. Бог да я прости, наистина. Значи те, от тогава аз разбрах, че те просто, помните ли си там, като се подпалваше, и полиция, и пожарникари стоят. Да. Дори изчакаха да дойдат да отрежат маркучите, за да не могат да се оправдаят, не можем. А имаше едни, тя, Малина, ги беше снимала, тини момченца с бухалки, с къси гащета, спортни, които влязоха вътре, отвориха им и така нататък, и така нататък. И отвътре заредено, подпалването. Кой осъди БКП? Никой. Ами, да се надяваме, че това нещо предстои, ако не сега, след някоя друга година, защото това, след като на тия хора демокрацията им е отнела много, да. Очевидно не са читави. Не са. Трябва да им отнеме още повече. Да, трябва да им отнеме наистина повече. Благодаря ви много за този разговор. Аз се надявам, че на есен пак ще се видим и ще може да коментираме какво се е получило на тези избори, които сега идват. Това беше всичко за днес във Видимо и невидимо изопачената история с Кънчо Кожухаров. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по Национална телевизия ВНТ, Военния телевизионен канал, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосат Търново, КИС 13 Руси и БАС ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. До следващата ни среща!